Хей, хора, аз съм The Game Shark и сега забравих да махна звука на телевизора, но сега сме добре. Хоп, хоп. Пием. Чакайте само. Ви сме. Нощ ли е? Не. Ще ви покажа новата къща на Dragon Master, която направих и сега. Само че там има чудовища. Даже съм му сложил едно приятелче. Ей, това е. Къде кокошка? Я, яйце. О, не. Скочила ли е? Скочила е. Там има един скелет, затова взехме, че има едно зомби с броня. Тук е кухнята. Аз ме направих. Още не сме се свързали в Майнкрафта. Да, звукът ми е на макс. Тук няма нищо. Че да му сложим яйцето тук. Има си за поизани, крафтинг тейбълчета. Има си такива, това, онова. Да, тази задната врата е отворена. Има си спалня. Айде. Да, сложил съм търчове вътре. Тук има букшелфа. Аз не знам защо ще му трябва, но просто реши. Аз не знам защо ще му трябва, но просто реши. Да. Тук има чантик, тейбъли и такива неща. Уа! Има едно зомби. С броня даже. Уху. Ела ми де. Ела ми де. Хайде, хайде. Хайде, хайде. Хайде, хайде. Хайде, хайде. Толкова си чакам да ти взема бронята. Не. Да дойде на земята. Хайде де, хайде де. Гледаме бронята му. Ето. Намерихме само шлема. Бронята още е скрита надълго. Добре да се връщаме в къщата на Dragon Master. Аз измислих идеята за драконската глава, защото той не знае, че съм построил къщата, хора. Но сигурно ще гледа епизода. Аз знам, че ще го гледа сигурно. Може би. Но дано да се остане изненада. Така, значи, може да убием още един паяк, за да сложим още съставки за поизани. Така. Може да му сложим няколко съставки. Поне 3, да убием и паяк. Може би за броня работа. Колкото и да ни даде. Да му сложим в честа малко. Ако и без това стане. Паячко!
Хайде, паячко, хайде, паячко. Ей, кокошки. Кокошка. Нещата отиват при него, а левелите при мен. Найде бе! Прощай се тука! Няма да плуваш! О, ес. Два стека. Здрасти, паячко. Аре бе, паячко, няма да те чакам половин час. Я. Ау. Стига бе. Тия са нещата. Гемела е. А, не. Трябва да се връщам в къщата ми, за да ям. Ау. Добре да ще вляза от задната. И без това там е често. Два стека за него. Ей така, готови сме с къщата ми. Да се връщаме към моя ежедневен живот. Този епизод съм ще кажа къщата му. Даже построих едно мостче. Само скелета да не ме забележи. Аз само с лема взех. Но пак си е добре. Така де. Уху! Чувам се в моята къщичка. Сега съм малко гладен, мисля да си взема една вкусна рибка. Вкусна рибка. Или може би да е риби. Обичам риби. Ням. Тази рибка ще си е при мен. Тези риби ще си при мен. И шлема ще си нося. Това вече да готин епизод. От не скелет. Значи имаме друга броня. И още други неща. Не, пайка ми даде само. Добре. Дайдете. Нищо не мога да правя с риба. Риба на шиш не мога ли да направя, де? А? Рибка на шиш. Ей, ау. Ей. Бум. Добре. И това ще е епизода, хора. Чао!